Най-накрая да намерим хубав плаж последния ден. Скали, пясък, който иска подводно, който иска неподводно. Много хубаво. Ей ги нашите, къде са къцнали и там. Ей там са застанали на скалата. Ето ги. Мятайте де. Оп. Много хубаво. Най-хубавия плаж. Тук има и път с пясък да отидеш до скаличките.